По време на инициативата учениците от 12-ти клас представиха стихове и песни на руски език. При нас традиция в 12-ти класове да изучаваме не просто литература, а литература на Сребрен век в история на руската поезия. И затова днеска 12-класница ще покажат доколко западна в душата им поезия на поети на Сребрен век, които може би не е много познати на българската читателска публика. И каждый из мрака смотрел и слушал, как белое платье белых лучей. Алла Димитрова допълни, че това е час, изпълнен с много поезия за душата. Поезия на Сребрен век е много противоречива. Трябва да знаете история на развитие на Русия. И затова, запознавайки с тези неща, поезия няма как да ни възприеме човек. Тем более, когато има и превода на български. Елизавета Багрян, Валерий Петров, Рубчев превеждали тази литература. Момичета и момчета се включиха в събитието с интерес и желание. Разказаха, че според тях за руската литература трябва да се знае повече. Всеки мисля, че е должен да се знае историята, както литературна, така и исторически гледна точка. Но като цяло за мен беше това идеята да се включа в днескашното събитие. Самата цел е да разберат хората за какво става на въпрос. Целта на събитието беше учениците да се докоснат до руското творчество и поезия, да усетят литературния дух, да вникнат в мислите на авторите и по този начин да обогатят себе си.